от тази светлина, от това нещо забора главата. Исус те гледа. Знаеш как ми се спи? Така ми мязаш на Исус малко. Само си пусни брада и коса и вата и си перфект. Брада и дискам не мога да си пусна. Ще си вземеш някоя да фалшива. Може. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Реакция, където ще започнем с нещо малко по-странно от обикновеното. Като за начало ще реагираме на неща в България. И по-точно някакви снимчици, които по някакъв начин трябва да ни разсмеят. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега да започваме. Европейска стока, да бе да. Интересно име. Какво продават мъжко, детско, дрехи, обувки, чанти, юргани, чершафи и други? Германска, френска, швейцарска, шведска, белгийска. Би ли влязъл в този магазин? Интересно ми е в кой град се намира. При пожар разби катинара. Монстър, ти би ли успял да го разбиеш този катинар? Ако имах чук. Сутиени за 1,50. Така гледам, май си цял кашон за 1,50. Пазете тишина и 1000 камбани. Винетка, за кое? То това път ли ми кажи? А, и прашки продават за 1,50. Ми то направо цяло облекло. Кон в лад. Е, това не е в България. Уууу! Лимузина лада. Истински човек. Да. Това в София. Този стадион абсурд е в България. В смисъл, колкото и да са лоши стадионите, няма такъв. Българска закуска, сирене, домат и 50 грама гроздова. И това не беше в България. Това Велалия ли е? Вау, браво. Забранено наляво, надясно. Ето на къде? Е, така се пресича. Такива неща съм виждал между другото. Ето, отново София. Това е София. Чакай, това не е ли на... Тук е една линейка заседна също. Ама чакай, това ми е познато място. Това не е ли на... Как се казваше? Забравих се тая. Какво са заровили? Не, ловят риба. Боже. Подарък козунак. Това бих си го взел. Техномаркет на 700 км. Защо не? Ако си пиян, тия мода да се подредят в една линия. Може би това са се опитали да направят. Бургаз. Тип топ черен петък в понеделник. Две рокли минус 20%, три роки. Измама. Роки, всичко. Сел! Написано на българо-английски. Салевате. Това не е гараж. И ето, че се прехвърляме в Русия, където веднага започваме с брутални изцепки с този мотор. Майко, айде замина. Леле. Ама все пак го задържа прав. Ще станем свидетели на клек. На това ли му викаш клек? Чакай. Ти правиш всичко друго, но не и клек. Монстре. Какво? Аз знам къде гледаш ти, мръсник такъв. Каза този, който гледа на същото място. То това беше екрана! Еми и какво да направя? Колко шота изпи този? Това му е четвърти май? Или трети? Не ги броих. Майко. Опа! Директно нокаут. Май му е 30, да ти кажа къде го гледам. Ей, така се кара без гума, човек. Мхм. Вау. Защо не? Кво ще прави това са? Ще метне гюлето. Или по-скоро ще го изпусне. Той е пиян! Мале, ако си го беше изпуснал върху главата, човек! Ужас! Какво направи, бе? Брат, жал ми ставай на 5 гюлето. Поймал! Какво ще се къпат в това ли? Майта.
Или му вътре го. Повятри му, човек. А? Правите ли? Състезават ли се, какво правят? Не добре, знам. Определено това са хора с отрицателно IQ. Точно, скеф толкова, бе, оттъпът. Нямам идея. Като маймуни се държат, гледай, направиха се, ма... Абе, чакай тя, как се изцапаха? Откъде да ги знам, брат? Те шо се карат? Ужас! А, май, няма да коментирам! Трябва... Мисля, че го разбрах. Единия трябваше да го прави, другия и му бяха намазали чинията. Гумата ли се гръмна? Да. Не само гумата. Мале, то направо колата си замина. Фред Флинстоун, здравей. Да, икономия. Между другото, аз съм се возил в кола, в която като махне стелката и отдолу се вижда пътя, човек. Може да попитам обаче за какво има тази кола. По-добре да си без кола, пеша да си ходиш. Виж го той къде спи. В кучешка колиба. Чакай, това човек е. Ми. Обувки са и... А! Кой ще си отвън? Горкото! Уха! Тази се опитва да не да на вас. Иска да го... Оле, не. Това ще го екснеш ли? Не мисля, че може. А брат, ти в руснак ли се съмняваш? Гери, виж му погледа! Виж му погледа! Ой... То половината му се стече, брат, по... гърдите, виж! То прелива! Майко мила! Какво е това? Вау! Камион без абсолютно нищо. Да? Само двигател. Ето това е... безполе... А виж как завива! Не, what? Не, не. Сериозно, това за какво ти е? За забавление като гледам. Дава газ с пръста, виж го. А този е заседнал много, много здраво. Ей, гледай го, бис, карал се. Уля-ля. Ама бите си шамари без каските, де. Майко, нямам думи. Айде, клекове! 4, 5... Тома е умря. Заминал му е панталона. Браво, евала за клековете, ама... Май не си струваше. Кво е това? Този кво си е наредил? Това е индиец, май, виж буквите. What? Индиец с слада и с слами в колата, като пуш играч. Това сега ще се обърне. Смотри, потиха и сполз, блед. Айде, хлъзна се. Бау! И вече е безполезно. Не мога го скрапят за материал или го поправя. Право на маркировката. Бос! Окей. Браво. О, какво? Кучето, виж къде е отгоре. Когато няма къде го сложиш. Това е серо аз да се возя в колата ти на GTA, когато няма място. Брат, как? Ще имаш доверието на кучето, че няма скочило. Еми... По-скоро кучето как не е скочило до сега. Сериозно ли? Действат като противотежест. Тия да, за... да, да. 90 кила бате срещу... 10 тона, 20 тона даже. Еми... Опитват се. Получим се, получим се. Браво, гениални сте. Нищо не се получи. Нищо не правят. И без тях и с тях. Оп. Повдигнаха се. А той е леко дебеличък, той май 120 кг. Може и да... Але. Не, не е дебел. Мога да му се случи. А виж го това отвътре как се радва. Мама, мамо.
Какво е станало? Чакай, си викам, че това е някаква странна оффроуд кола отгоре нещо то. И го караш това. Как се ударил така, човек? Оу, оу, това ще падне. Защо завъртя? Ай, задържа се, ама за малко. Но защо спря? Как падна пътя? Замина! Има! Давай, Гонзар! О, брат, това е много опасно! Искат да скочат и двамата, ама... Найде, че ме вкълта. А другия се люшка. Ле-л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 е. Чакай. Не, не. Ну нихуя. Такое платье взяла. Брат, махни го. Ужас, ужас, ужас. Няма нужда да виждаме повече. Хора, дотук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е бил забавен и да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!